Тази седмица в интервюто на Мондьо ще видите актрисата Яна Маринова, такава, каквато никога не сте я преживявали преди. Всъщност това не е интервю, а изповед на една дъщеря, преживяла огнения ад на мрак. Гледайте! Създадох Яна Маринова като един продукт, който трябва да е успешен, просто защото още като малка на улицата, гладна, без любов, с ужасен страх, че няма да успея, си казах, че трябва да създам продукт. Пораснах в страшно интересен живот. Този живот, разбира се, е свързан с родителите ми. Просто те бяха адски интелигентни, надскочили времето си, особено майка ми. Баща ми журналист, гръцка редакция, въобще е човек, който може да пътува, който може да си позволи всичко, което може да се купи с пари. И от друга страна майка ми, която пък може да си позволи всичко, което може да бъде придобито с думи. Дали това е съдба или карма или наказание на хората, които са се фокусирали прекалено много в това да са умни и да имат този атитюд и да са готините на обществото. Нямаха възможност да разберат, че унищожителната връзка, която имаха, беше унищожителна за мен. Още на 7, когато за пръв път свикнах, че трябва да се оправям сама, защото беше просто невъзможно да се живее вкъщи. Какво се крие за тази врата на твоя живот? Колкото и да ми е неприятно да го кажа, домашното насилие. А от друга страна, огромното пристрастяване към интересния живот. Още от дете да си по дискотеки, да се интересуваш от това, което се случва с по-големите от теб, да искаш да бъдеш герой от филм. Тези всичките приключения, мога да ги кажа, ме направиха пристрастена към адреналина, към това да съм герой от екшен, към това, когато ме обичат или когато обичам, да е толкова възпламеняващо, че да е на границата на това да ти запали всичките клечки кибрит и просто да те няма. Игра на доверие. Този филм, който всъщност е по реални събития от твоя живот, които са се случили на твоята майка, къде обаче в него спира реалността и започва фикцията? Знам, че имам безброй много уянчета, които треперят и се страхуват и които си мислят, че това се случва само на тях и нямат сила да се избавят. Моят поглед за игра на доверие специално минава през темата за домашното насилие в моя живот. Той ще разкрива много от взаимоотношенията майка-дъщеря, които са истинските взаимоотношения между мен и майка ми. Ролята на дъщерята е поверена на София Ласкин. Аз играя Даниела. Това е истинското име на майка ми. Историята на Даниела и дъщеря ѝ се развива в комунизма. И това е половината от филма. Порасналата вече дъщеря, героинята на Луиза Григорова Елена, в днешно време един съвсем измислен разказ в днешно време. Тоест, това е фикцията. Фикцията, която разказва за един свят, в който единия се превръща в господар, а другия се превръща в слуга. Като говорим за домашно насилие, не си представите, че става въпрос за насилие вътре в семейството ми. Не. Оставям го малко на въображението, разбира се, но става въпрос за насилие, което е продиктувано и от обществото, и от толеранса на обществото към насилника, към това, че ти си го търсиш и че всъщност защо трябва да бъдеш такава опърничева, не можеш ли да си като другите жени? Просто си замълчи, просто ще изтърпиш. Говоря за проблем, който е така вкоренен в съзнанието, че е нормално ти да не можеш да кажеш не. И че е нормално този, в който са парите, да решава какво да правиш с живота си. Сякаш някакви хартийки могат да казват какво се случва с един човешки живот. Не може парите
да са средство да бъдеш за цял живот затворник за желанията на някой друг и да унищожаваш своите мечти. Обаче днес, виждаш ли времето, в което живеем? Същото! Дори не сме мислили слоган на филма. Аз през цялото време го повтарях. Не можеш да избягаш от миналото си, но можеш да избереш какво да запомниш. Ти какво избираш да запомниш? Избирам да запомня една руса, дългокрака, зеленока мадама, която е завършила социология, втора специалност български литература в Софийския университет. Дясна ръка на Чавдар Кюранов, нейния професор. Ти си мен истина скрита, сърцето ми. Даниела, майка ми, Дункила от Дружба, така и казваха, защото тя беше и мъжкарана, всичкото отгоре. Ходи с мини жуп, прибира се вкъщи, разбира се, яде шамарите от техните, защото всички в квартала са обадили да кажат, а, Даниела, пак и се виждат гащичките. Говоря за една мадама, която нямаше клуб в България, в София, в който да не може да влезе, когато си пожелае, и която ме водеше в Ялта, тогавашната, и ме учиш как да танцувам и да не съм като дървено човече, и че мога да имам 2 лева в джоба си, 2 стотинки буквално, обаче да съм царица на партито. Тя е една жена, която, ако беше в днешно време, щеше да е супер успешна и супер популярна и супер рок-н-рол. Понякога ме спираше от училище и отивахме в къщата на прадядо ми в Рила. Качваше ме на тази скала в Рила и ми казваше, сега ще играем на една игра. Страх ли те? Аз казвах, не. Тя, добре. Ето ти един шал, завържи си очите. Сваляше шала от врата си, аз си завързвах очите. Обръщаше ме с гръб към пропаста. Казваше, направи стъпка назад. И аз правех. Тя ме питаше, страх ли те? Аз казах, не. Тя, защо? Ами защото те обичам. А, ме обичаш и знам, че няма да ми направиш нищо лошо. И така, стъпка по стъпка, отивах към ръба на скалата и в един момент си спомням усещането, че единственият начин да си щастлив е да имаш пълно доверие на човека до себе си. Да знаеш, че когато си на дъното или когато си на ръба на скалата, той просто няма да направи и така. Няма да те бутне. Какво искаше да направи от теб? Проект. Искаше това, което се случва на нея и адската машина, в която тя попадна, защото е надскочила времето си и защото не се примирява да й се казва какво да прави и да бъде наказвана за това, което обича да прави. Тя искаше да ме научи. Казваше ми, искам да нюхаш. Просто да нюхаш, когато има опасност, да можеш да я надушиш като диво живот. Искаше, когато съм на дъното, да знам, че единственият начин да се спася е да запазя хладнокръви. Нейният ум, който беше надскочил времето си. Ти, ако я познаваш, ти щеш да я обожаваш. Просто не можеш да си представиш за какво женище. Тя беше гениална. Наистина беше гениална и аз осъзнавам, че много неща в живота си съм ги направила, въпреки че се опитвах да вървя срещу всичко, което тя ме е учила. Въпреки че се поддадох на това време, което беше мутро барок, съм го кръстила. Въпреки че имаше моменти, в които ходех по чалгите, вместо да си отида при книгите. Въпреки това, че по улиците се стреляше и че и аз попадах в болница, защото съм улучена. Въпреки че имах тогава гаджет, което ме смилаше от бой, което явно съм си намерила, за да преодолея, за да й кажа, ето и аз мога да съм толкова готина и да съм такъв герой от филм като тебе. Говорим в минало време за нея. А в минало, да. Тя в крайна сметка беше победена и от болестта, и от всичко. Ти на колко години беше, когато тя почина? Вече бяга в съзнателна възраст. Беше преди няколко години и това е тема, която може би още ми е рано да говоря.
по-скоро и подарих нещо във филма, което не можах да й дам. Защо се предаде тя? Ами точно това е, че аз си го мисля, че се е предала, а тя не се е предала. Ние докато правихме филма, аз отварях тефтерите, в които пише тя. Дори с психичното си заболяване тя преподаваше на ученици по български литература. И ако ви покажа тефтерите, те са брилянтно подредени. Сега обясняваш ли си кое е вкара в този мрак? Това, че не й давахме да си отиде. Това, че я спасявахме. Това с тия всичките ментални заведения, в които оставяш един човек, който просто иска да си тръгне от този живот и да се спаси такъв какъвто е готин, ти го набутваш и го правиш на зеленчук. Е, това не мога да си простя. Тоест тя искала да си тръгне от този живот? Еми, то не... Ти докато си била още дете. То няма какво друго обяснение да се дава на всичко това, че се... Че се прибираш, тя или се е запалила, или нещо се е случило, или някъде отиваш в болницата и те тя връчват и минава кризата и след това е пак уникалната и невероятна майка, която учи на всичко. Добре, но тя защо не можа да укроти тези бесове в себе си? Имаш ли отговор на това? Имам отговор, само че той е във филма, конкретно в Игра на доверие. Защото иначе ще ви разкажа нещо, което ще гледате и то е много конкретно. И то е свързано с обществото ни. Добре. Ти гледа ли вече филма? Гледах първия кът. Ако тя гледа този филм, какво щеше да ти каже? Ами, представям си я и трябва да ти кажа, че първото нещо щеше да е... Добре, добре. Става. Може и по-добре. Тя винаги искаше повече. Тя беше тази, която ми удреше шамарите, когато се прибирах с скъсани по модерному дънки и тингров клин отдолу. Защо? Защото не искахаше да стана простакеса. Тя не знаеше, че аз вече се бях научила да крада и крадях от богатите роднини, за да си купя дънки. Тя не можеше да направи връзката, откъде аз имам дънки. Обаче, защо ме биеш? Не защото ме е нямало, не защото съм откраднала, не защото в училище за пореден път са се обадили и са казали какво се случва с това момиче. Тръгнала по лош път. А защото изглеждам като простакес. Тя си даваше всичките пари за билети и за Лешник от Рушачката, за Большой театър, когато гостуваха в България, за Арабеск. Даваше си парите за Царицата на Чардаш, да ме заведе на дискотека, да отидем на Рилски манастир, да отидем с приятели 3 дена, да се чувствам като кралицата. И след това 27 дена нямаме какво да ядем. Защото тя си е купила цигарки, билети за театър, това, онова и то няма повече. Добре, де, този живот, той на какво те научи? Научи ли те да правиш компромиси? Да. Да търпиш унижения? Ами, научи ме, защото разбрах, че когато не правиш компромиси в времето, в което аз израснах, това не става просто за сега. Трябва да правиш компромиси, иначе ще свърша като нея. Просто в момента, в който бях смела и бях като нея, се сблъсквах с тези хора, с които тя се сблъсква, които я унищожих. Заради което тя сама се унищожи. Така че аз се научих да бъда една много премерена Яна, която много добре знае къде трябва да си замълчи, къде трябва да излъже, да бъде умна и да надхитри, къде трябва да бъде невинна и сладка и къде да се направи на оплашено животно и къде просто да скочи и да разкъс. Аз се превърнах в патологичен лъжец. Колко години живя така извън тази реалност? Аз продължавам си живея така. Просто го превърнах в едни, ако мога да ги кажа, кучета на вериги, на каишки, тези, които са по-слабички, които просто ги държа завързани и в дадения момент, в който ми трябва, пускам едното или пускам другото, или отвързвам третото, или четвъртото, или петото. Има такива, дето ги държа на много сериозна верига и те излизат само на сцената. Кое е най-голямото унижение, на което си била подлагана като човешко същество до тук в живота си? На това, на което си позволявах да бъда подложена. Ей, сега като се обърна назад и се чудя как е възможно да... Той да ти щупи главата, носа с глава
и ти да останеш с него. След това втори път да ти щупи носа, ти пак да си с него, да те простреля в кръка и ти да си с него. И той да ти казва, махай се, не иска въобще да те виждам и ти да... да се страхуваш, че друг няма да те обича толкова готино. Сина ти опита ли се да го предпазиш по някакъв начин от живота, който ти си имала? Много насочено му говорих и от най-рана детска възраст му показвах примерите на хората, за хората, на които не трябва да имаш доверие. Кои са те? Нюхаш ги. Виж как се повтаря историята. Нюхаш ги. Усещаш ги. Ти ги виждаш и нещо ти казва. Имат ли общи белези? Имат. Това са злодеите от книгите на класиците. Това са демоните на добрите герои от книгите на класиците. Те винаги са едни и същи. Ето, примерно, синът ми сега чете граф Монте Кристо на много късна възраст. И казва, ей, тая книга е страшно интересна. Ти колко пъти си ми казала да прочета? И аз му казвам, Никола, няма как да повярваш на майка си. Нормално. Обаче е важно да я прочетеш, след нея е важно да прочетеш Парижката Света Богородица. Защото ще видиш свещеника в Расо, олицетворение на злото и олицетворение на този, който ще те предаде. Този, който е правилен и те наказва с това, че е правилен и че ти не си достатъчно добър. Ще станеш свидетел на това, че този, който проси на улицата и който се оплаква най-милно и най-жалко и най-тик. Скъсва сърцето, е най-големия престъпник. Те се събират зад катедралата и когато падне нощта, това са тези, които ще ти дадат наркотици. Това са тези, които ще изнасилят момиче. Това са тези, които един ден ще се доберат до властта. Бягай! Бягай! Махай се от тия хора с леден дъх. Дори да са в личното ти обкръжение, дори да са роднини, дори да са много близки хора, които уж ти мислят доброто. В момента, в който някой те кара да се усещаш окован, сякаш не можеш да летиш, бягай. Ако беше Господ, какво щеше да казваш в тези дни за Яна Маринова? С много трудна задача си се захванала, Янче. Ако ме убедиш, че си достойна, ще ти позволя. Иначе понасяй си там шамарите. Ти си безапелационна в това интервю. Благодаря ти. Безапелационна, просто аз се очудвам как успя изобщо аз. Как започва тази година за мен? С този наистина много, много крайно откровен разговор. Аз не искам да те питам за нищо повече в това интервю. Наистина не искам да те питам за нищо повече. Ще оставя на всичките си колеги да те питат за новите ти представления. Много е хубаво при теб. И дано да не сме били скучни на хората. Това интервю е всичко друго, но не е скучно. Повярвай ми. Изпросих си. Fishing for compliments. Да. Благодаря ти. Благодаря ти, Мондио. There's just no time today.